В този ден, преди 2019 години, този, който сътвори светът със Слово, биде предаден и распнат на кръст. И този ден е тъжен за това, защото въплатеното Слово Божие се издигна на кръста. Този ден, в Страстната седмица, денят на разпятието, носи в нас и тъга, но и следваща радост, защото този, пред когото се прекланяме сега, пред Светата плащаница, идвайки като на погребение, за да се поклоним, сякаш слизаме в гроб и да излезем възкресени пред кръста, този ден отпечален скоро ще се превърне в най-тържественият, защото ние знаем, че този, който се предава и този, който ще и проведе най-голямата битка, слизайки в ада и освобождавайки от оковите човеците, този, който стана начатък на живота, ще възкръсне. Но днешния ден, глеждайки се в множеството православни християни, които кротко изчакват своя ред, за да поднесат своето цвете на гроба нашият Господ Исус Христос, ме изпълня с истинска надежда и радост, защото нашият народ, православният български народ, никога не е забравил и не се е отделил от църквата Христова, защото сега всички те идват да се поклонят на Христа, който създаде тази църква, на която всички ние сме членове и като такива християни и членове на живата Христова църква, идваме и отдаваме почет, нашата вяра, нашата надежда, защото Господ скоро ще възкръсне. И дай Бог възкресението на нашия Господ да се случи в душите ни, в всичките тези човеци, християни, дошли да се поклонят и които знаят, че Господ възкръсна, но си спомняме този ден с печал, но с надежда, защото минавайки и покланяйки се на Светата плащаница, покланяйки се на гроба Христов, ще минем, ще слезнем долу и ще излезнем възкресени чрез любовта на нашия Господ Исус Христос. Идвайки в храма на днешния ден, Разпети петък, как възпитавате децата си, на какво ги учите? Ами, от чисто християнска гледна точка ги възпитавам да бъдат добри хора. Уча ги, че външността не е най-важното. Най-важното е какъв човек си, какво правиш. Не какво казваш, а как действаш. А иначе ги уча да бъдат борбени, да отстояват и да следват целите и мечтите си. Толерантност, любов един към друг, разбиране. Въобще към нещата, към различните.
толкова в доброто да вярват в истината. И мисля, че ще има приоритет тогава за всички. Yeah.